И така, колеги, вече беше обявена темата. Обект на изследване в статията е проблема за два термина, които са обект на дискусия. Не само в нашата граматика, но и в славистиката като цяло. Това са термините модални думи и модификатори. Кое се превърна в лично мой мотив да работя по тази тема? Това е факта, че в някои от своите съчинения професор Иван Куцаров споменава термините, особено модификатори. За мен беше важно да направя своеобразна експертиза на тези термини по отношение на тяхната себестойност. Основната цел, която си поставих, това е да потърся отговор на два въпроса. Първият от тях – до каква степен въпросните понятия съответстват на критериите за терминологична адекватност? А те са еднозначност, отчетливост, т.е. максимална спецификация, неутралност, отсъствие на експресия, приемственост, връзка с съществуващата терминотворческа традиция. И второ, дали са налице основания с тях да бъдат именувани самостоятелни класове думи в съвременния български език? Изложението при презентиране се състои от две части. Най-напред ще коментирам термина модални думи, следващия термин модификатори. В този ред ще протече моя коментар. И така, започвам с кратко представяне на термина модални думи. Той е характерен особено много за съчиненията на Виктор Владимирович Виноградов. Всъщност, за първи път той коментира в детайли този термин и се опитва да докаже, че това е своеобразен клас думи. Това става още в първото издание на неговата граматична известна книга «Руски язик. Граматическа учения слови» от 1947 година. Ето накратко неговите идеи. Модалните думи, според Виноградов, са лишени от номинативна функция, но не могат да бъдат определени като изцяло формални или служебни, тъй като не изразяват връзки и отношения между частите на изречението. Тези думи, цитирам, отбелязват насочеността на речта към действителността, насоченост, обословена от гледната точка на субекта, край на цитата. Съществува граница, според автора, макар и твърде неопределена и подвижна, между модалните думи и модалните частици. Такива са руските мол, вряд, пусть, ведь, будто и така нататък. Според руския лингвист, модалните думи са самостоятелна структуросемантична категория. Те притежават следните отличителни характеристики. Нямат номинативна функция, т.е. те са денотативно обословени, изразяват модално значение, представят гледната точка на говорещия субект и са неизменяеми. Трето, функционират като вметнати части на изречението. Това е много важно за Виноградов, той неколкократно го подчертава. В разглежданата група думи авторът включва модалните наречия, например, действителна, вярна и други, думи от така наречената категория на състоянието, видна, очевидна, отглаголни думи, видиш, вериш ли, разумеет са, съществителни с модално значение, с или без предлог, например, словом, в статии, в частности, адективни образования, при които обаче е пропусната думата дело, съществителното дело, например, главния, самое большое и така нататък. Към същия клас Виноградов отнася и модалните словосъчетания. Тук е любопитно, защото той всъщност говори за модални думи, а отнася и словосъчетания, в това число и фразеологични единици от типа на собствена говоря, откровенна говоря, так сказать, Бог знает, кто его знает и други. Концепцията на Виктор Виноградов за модалните думи е приета от някои автори на системни граматики на съвременния руски език, тук съм ги цитирала. Любопитно е, че не само в руски граматики, открих абсолютно същата група думи и препратка към Виноградов в най-новата беларуска граматика, да речем. Там също се обособяват такива думи. Терминът се включва и в един от най-новите руски речници на граматичната терминология. Това е речника на Немченко. И там откриваме следната дефиниция. Модални думи. Забележете, част на речта, която обединява вметнатите думи, изразяващи субективно модално значение, т.е. изразяващи отношението на говорещия към изказваната от него мисъл. В повечето съвременни граматики обаче, включително и в академичната руска граматика, споменатите думи не се разглеждат като самостоятелна част на речта. Тук нещо любопитно в хода на моето проучване установих една любопитна аналогия между понятието модални думи, което въвежда Виноградов и както виждате някои автори възприемат,
и понятието популярно в англоязичната лингвистична литература – hedges. С този термин в английската наука се назовават, цитирам, оценъчните и завуалиращи изрази, с помощта на които участниците в комуникативния акт показват оценката и отношението си към пропозиционалното съдържание на съобщението, като се стремят по различни причини да предложат по-тактична и внимателна формулировка или да засилят въздействието на казаното. Край на цитата. Макар и да не се препокриват напълно, и двете понятия означават специфичните текстови маркери, индикиращи субективната интенция на автора, неговата гледна точка, субективното му желание да осъществи максимално успешна комуникация. Откриването на тези маркери, които можем да наречем, това е термин, който предлагам като работен, т.е. като преводен на Hedges, субективатори, се оказва твърде важно при анализа на текстове, принадлежащи на различни стилови регистри. В контекста на казаното, би трябвало да оценим високо интуицията на руския лингвист, който установява най-важните специфики на обособения от него структуро-семантичен клас, но според мен не се умява да открие точното му място в езиковата система. Това, което беше любопитно, до каква степен българските автори, най-вече автори на системни граматики, използват термина модални думи, оказва се, че единствения автор на такава граматика, това е руският българист Юрий Сергеевич Маслов, в неговата граматика, говори за тази на български език от 1982, откриваме обособен такъв клас, автора го нарича клас на модалните изтъкващи думи и частици. Тук какво причислява Маслов към въпросната група? Отново казва модални изтъкващи думи и частици. Той включва частиците тук, докато при Виноградов те са изключени. И той изрично го подчертава. Най-напред, утвърдителните, отрицателните и въпросителните частици. Второ, думи и частици, изразяващи преценката на говорещия субект за достоверността на изказването. Защо говори за думи и частици? Защото думите имат лексикална семантика, докато частиците са такива помощни някакви единици, които той не нарича просто думи, той си ги отделя като частици. И тук виждате примери, очевидно, сигурно, вероятно и така нататък. Трето, думи и частици за емоционално-експресивна оценка. За щастие, за съжаление, кешки, деги, дити. Четвърто, подбудителни оптативни частици. От типа на де, хайде, нека, дано. Думи и частици за логическо изтъкване. Даже, дори, едва, чак, пък, тъкмо. Показателни или така наречените диактични думи. Ето, на, ха. Вокативните частици също са намерили място в тази класификация. Какви са разликите, опитах се да ги сумирам в един слайд, между становищата на Виктор Виноградов и на Юрий Маслов за модалните думи? Първо, Юрий Маслов разглежда частиците заедно с пълнозначните модални думи, това, което не прави Виноградов. Второ, само част от представените от Маслов модални изтъкващи думи могат да бъдат употребявани като вметнати части, докато това за Виноградов беше задължително условие. И това са, аз съм ги отбелязала тук очевидно, вероятно, разбира се, наистина, за щастие, за съжаление и прочие. За разлика от Виноградов, Маслов не включва в обсега на понятието модални словосъчетания от типа, т.е. словосъчетания единствено предложни. За съжаление, за радост, там може да открием, но такива от типа на така да се каже, Бог знае защо, той не включва. В групата на модалните изтъкващи думи обаче, за разлика от Виноградов, той включва, както споменах, отрицателните, въпросителните и утвърдителните частици. Нещо, срещу което лично аз възразявам. Опитала съм се също така да обобщя достоинствата и според мен слабостите на една такава идея, която предлага автора. Първо, факта, че операцията вмятане не се извежда като водеща характеристика на модалните изтъкващите думи и частици, според мен е положителен, тъй като по този начин не се абсолютизира ролята на синтактичния класификационен критерий при обособяването на съответния клас думи. Второ, прави впечатление, че частиците, включени към разглеждания лексикален клас, не са еднорангови. Някои от тях функционират като граматични маркери, например частиците морфеми, това е термин на един руски лингвист, който за нашата наука използваше професор Куцаров. Не, нека, дано. Фактически те по граматичен път маркират в случая отрицателните форми на глагола, повелителните форми. За разлика от всички други частици, които могат да бъдат определени като лексикални средства за изразяване на модална семантика или за образуване на различни видове
Изречения. Неубедително е причисляването на утвърдителните, отрицателните и въпросителните частици към носителите на специфична модалност. Това е един въпрос, който много живо ме интересува. Ако ние осмислиме отрицанието като маркиране в изречението на отсъствие, не наличие, в този смисъл не може да говорим за модална семантика на отрицателните маркери. Единствено е възможно, ако ние разбираме отрицанието като субективна оценъчност негативна, тогава да говорим за модалност, но в чист вид, в този случай за модалност не можем да говорим. Непрецизиран е статутът на лексеми от типа очевидно, вероятно, сигурно и други подобни, които могат да се употребяват и като вметнати модални наречия, но могат и да участват в така наречените предикативни конструкции. От типа на възможно е, явно беше, така нататък. Какво може да се обобщи? Концепцията на Юрий Маслов за модалните изтъкващи думи и частици като самостоятелен лексикален клас в български език е резултат от дедуктивен подход към езиковите факти. Това според мен е еклектична селекция на единици от различни лексикални парадигми, които според автора имат модална или изтъкваща функция. Има като че ли някакъв вид надстроечен поглед върху език, откъдето се извличат определени части и се сглобяват в тази изкуствена група. Преминавам към коментар на термина модификатори. Най-напред ще кажа, че този термин не е тясно лингвистичен. Той се среща в много научни области. Специално в нашето езикознание се използва с две различни значения в зависимост от конкретната граматична сфера на приложение, в зависимост от теоретичната платформа, която авторите използват. Например, според привържениците на теорията за функционално-семантичните полета, модификаторите са структурните елементи, изграждащи дадено поле. Тук отварям скоба, за да кажа, че терминът модификатор е въведен именно от професор Иван Куцаров. В зависимост от равнището, на което изразяват съответното значение, те могат да бъдат или морфологични, или синтактични, или словообразователни, или акцентологични, различни могат да бъдат. А в зависимост от значението си, съответно биват темпорални, модални, преизказни, аспектуални и други. Понятието модификатори обаче се използва в областта на синтаксиса, както всички знаем. Например, в класификацията, която прави на частите на речта, т.е. на класовете думи, професор Ницолова в своята граматика говори за модификатори на аргументи, това са прилагателни, числителни, квантификаторите също, модификатори на предикати, това е са наречията и чисти модификатори, предлози и частици, така че и в синтаксиса. Сещам се за една статия на Биляна Тодорова, която също използваше термина модификатори, за да назове прилагателните, които стесняват семантичния обем всъщност на съществителното, като го прецизират. И в този смисъл тя ги нарича модификатори. Любопитно е, че в по-ново време Иван Куцаров изразява по-различно становище за статута на термина модификатори. Той пише: има основание да се обособи отделна група думи, наречени модификатори, но в нея трябва да влязат не само така наречените модални думи, отварям скоба, всъщност никъде не пояснява какво има предвид под модални думи, а и всички частици, наречия и местоимения, а и различни словосъчетания, пише, които изразяват по лексикален път граматични значения, например темпорални, определителни, няма да чета примерите, преизказни, модални. Край на цитата. Изводи. Не съществуват основания за класифицирането на така наречените модални думи на модификаторите като самостоятелни класове думи в съвременния български език. Що се отнася до самите термини, би могло да се заключи, че те не покриват в необходимата степен изискванията за еднозначност, отчетливост и прозрачност на семантичната структура. Понятието модални думи може да бъде използвано единствено във функционално-семантичната граматика при назоваване на лексикалните средства от полевата периферия на модалността в съвременния български език. И накрая ще кажа, че не можем да отречем факта, че независимо от своите недостатъци, терминът модификатори все още се използва активно в българското езикознание, поради което замяната му с алтернативно название, това би могло да бъде, да речем, експликатори, оператори, както предлага Стилиан Стойчев, на този етап изглежда недостатъчно мотивиран. Това е библиографията. Уважаеми колеги, благодаря за вниманието.